Здравейте, сладурчета! Искам да ви покажа нещо. Не мога да не ви споделя. Не мога да не ви покажа тая красота. Айде, искам да ви покажа колко е красиво. Искам да ви покажа колко е прекрасно. Да се насладите и вие на тази красота. Я гледайте. Мале, пълни ти са окото, нали? Какво се викаш и това? Лайка и макове. Я вижте. Приказно ли е? Цветно ли е? Красиво ли е? То е безкрайно. Просто е безкрайно. Не знам докъде мога да отида и да ви го покажа. Безкрайно море, червено, от мак и лайка. Ето. Божествена красота. Насладихте ли се и вие? А? Красивичко е, нали? Ей, сладурчета! Усмивки и добро настроение. Има за какво.